Исках да разкажа за прозореца, за дъгата в градите ми, за това, че няма оградата. Се влива тук и морето. Как тичаш и разравяш просторите. И как слънцето, което ти подарих, разгони малките облаци от китките на ръцете ми. Исках да разкажа за прозореца, който най-после си прилети слънце. Тихи ми се дугата, затворена капка дъжд. Искам да те залепя на челото си, както прави децата. Защото приказките, които слушат, са кръвожадни, но имат добър край.